Миналият път ми направиха забележка, че съм се оригал в ефира. Крайно време е тази свинщина да престане. Смърди! От кой отбор сте? Винаги съм бил гимнастик. Майка ми гимнастичка. Гимнастик. Винаги съм бил и съм играл в националния отбор. Златното лето 94-та година, Данчо Лечков, Емил Костадинов, Любо Пенев, Ицето. Бъркал съм в дупото на Киряков. Так, нищо не усети. И в други такива дупки съм бъркал. Аз съм страшно тъп. Кой ви е учил да играете в футбол? Сър Боби Робсън, брат му сър Боби Чарлтън, сър Йохан Кройф, сър Чарлз Бронсън, сър Стефка Берова и големото трио. Първо Пела, второ Гаринча и Марадона. Ай с Марадона се продосах. Всички деца трябва да взимат наркотици, за да им върви в спорта. Както на мен ми върви в спорта. Защо прекратихте спортната си кариера? Скъсах минискус, затова не играем. Винаги съм късал минискуси. Скъсах с гаджето ми манекенката, Жени. Скъсах с... После пак скъсах Киряков. После майка ми е скъсал бой. Наш бой. Хапчета за отоци пих. После скъсах с футбола и накрая ще скъсам газа според теб. Проблем? На спортните вестници винаги съм харесвал задната страница. Защо? Защото винаги има някакви цици. Огромни са. Такива цици никъде няма. Просто отваряш задната страница и изведнъж две цици те удрят в челото. Аз съм буклук. Човек от ЦСК свири дербито. Винаги човек от ЦСК свири от дербито. ЦСК свири всички мачове. Дербитата винаги са уредени. Винаги знам кой ще победи. Мичман е прешив. Винаги съм бил бате футболист, че от Левски дай по крилото. Оп! Винаги съм бил футболист, че бате по крилото. Аре, трябва да гледам, че това вечер ще ви... Аре, не! Не ме ли виждаш? Махам ти от 15 минути, стоя тук. Фал. Тук има фал. Тук има фал. Само правиш е така. 6000 марки, 8000 марки, аудита А6. Дай дуспа! Види! Дръпни се налево! Адка! Ево! Върни се! Дай! Това са какво е? Това е. Добре, какво правим, братче? Ще свирнеш ли един път? Какво правим, братче? Скъв си ти, съдяли си, къв си. Дигни този флаг малко. Дигни флага ти, казахо, Енар Мръсен. Дигни засада там. Не ме ли виждаш какво става? Или въобще не гледаш, а? Какво ме гледаш тъпо, бе, нещастник? Какво, бе? Какво го газа, бе? Следващия път, като не сириш, ще ти щупа зъбите. Ние мразим Боби Турбото!
Не знам си какво, не знам, що говоря го и какво изведнъж спирам ли, какво правим? Майка ми гимнастичка. Гимнастик. Обърках се. Добре, гледай, нали мога да гледаш на ръка? Ела да ми гледаш на ръка. Ела да ми погледнеш ръката. Всички деца трябва да взимат наркотици, за да им върви в спорта и да станат като мен. Моля? Както на мен ми върви в спорта. Както на мен ми върви в спорта. И във всяко едно друго отношение. И във всяко едно друго отношение. Върви ми в отношенията ми с майка ми. Върви ми в взаимоотношенията ми с майка ми. Върви ми в отношенията с баща ми. Тупаниците. Искаш ли тупаниците?